1 кг картофи, 50 грама зехтин. Нека не забравяме и подправката за картофи, която съдържа чесън, отново повишава тестостерона. Следващата съставка е 300 грама свински врат и 300 грама пилешко филе. Отново сме надробили и лука. Разбрахте вече, повишава тестостерона. Добавяме отново от най-добрия зехтин в Ню Йорк, Дел Алма, необработено маслиново масло, екстра върджин олив ойл, най-висока категория маслиново масло. Виждате. Добавяме на око около 40-50 грама. Разбрахме всички, че мазнините са много полезни за тестостерона. Това се получи от картофките, пилешкото и свинското с лук, салата, домати и краставици с зехтин и кашкавалче. И тестостерона лети до небесата.